Почваме ли? Да. Повода за тази среща е, благодаря за интереса първо. Да. Повода за тази среща е някакво решение да обявим. Първото, според мен, най-важното, което се отнася до школата и до развитието, възможността развитието на децата от школата е това е, че и през новия сезон Берой ще има дублиращ отбор, който ще играе в Югоизточната трета лига. Ще бъде съставен изцяло от юноши, родени от между 2004-та, 2005-та до 2006-та евентуално. Сидър Димитров ще бъде треньор на отбора с помощник Тодор Станев. Настъпиха някои промени и в школата. Подробности има в сайта. Господин Попче след малко ще ви съобщи повече подробности за тях, но пак се връщам на темата с втори отбор. Мисля, че е много важно за Берое като клуб, като сигнал, който даваме ние като ръководство, че от тук нататък ще се залага. Това са ни надеждите, това са ни очакванията. Ясно е, че няма да стане от първия ден, нито от първия сезон, но намеренията са такива и трябва да дадем сигнал към обществеността спортната и към самите деца, които са в школата, че път за тях към професионалния футбол и в частност към Берое ще има. Това мисля, че е важно и се радвам, че го взехме като решение. Докато сме на темата в този отбор, много спекулации има изгледа за това колко всъщност ще струва издръжката на този втори отбор. Мисля, че е важно тук да кажем от тази гледна точка решението. Да, може ли аз да отговоря? Да. Сега, според новата наредба, да уточним, че този дублиращ отбор вече се казва младежки и в лицензионните критерии е записано, че всеки един професионален футболен клуб трябва да има за участие в първа професионална лига минимум подготвителна група, деца, юноши младша и юноши старша или младежки отбор. Така че с изграждането на този младежки отбор отпада задължението, ангажимента на клуба да има отбор в юноши старша възраст. Елитната група до 19 години, знаете вече, може би няма и да съществува, защото почти всички професионални клубове имат отбори в трета лига, някои във втора, така че ако този втори отбор или този младежки отбор не запише участие, ще бъде пагубно за децата и за футболния клуб Берое, защото ще станем школа без шанс за развитие на децата. Какво дава този втори отбор? Дава възможност на деца, които са перспективни от U17 да вземат участие в този отбор в Б група и да приемем, че до 19 години един талантлив състезател може да направи около 100 футболни срещи, мъжки футбол, което ще му даде предимство по-лесно да се интегрира в първия отбор. Знаете какъв е проблема на футбола в България? Преминаването от детско-юношеския към мъжкия отбор. Като разходи, знаете, че ние ще играем с юноши, там няма да се изплащат възнаграждения. Разходи са за транспорт и ако приемем, че отбор от юноши старша възраст ще пътува до Пловдив, същото нещо ще го прави отбора в трета лига. Така че доста се спекулира с това колко струва издръжката на този втори отбор, ако се замисля човек е съвсем малко в повече за трета лига. Така иначе е нужна екипировка, дали за юноши старша възраст или за втори отбор. Нужни са съдийски такси, охрана, разходите са почти едни и същи. Но развитието не може да се сравни. Нещо важно може би трябва да отбележим. Поправи ме ако греша, но момчетата, които ще бъдат картокени в младежки отбор, на практика всеки един от тях, тъй като огромната част от тях ще бъдат до 21 години, да не кажа всички, ще имат възможност, ако се наложи при някакви обстоятелства, да играят и в първа лига. Точно така. В този отбор, с отборите, които са с втори отбор в трета лига, като нас, имат право да използват състезатели, родени след 1.1.2001 година. Като тези състезатели могат да имат сключен договор с клуба и да вземат участие в това е нововъведение в трета лига. Давам пример, имаме такъв състезател, който е роден 2002 година. Ако не вземе участие в футболна среща на първи отбор, за Бождар Пенчев говоря, може да не загуби игрово време да го използваме в този отбор. Давам го като пример, има право да играе, докато миналата година нямахме право по наредба да използваме в този отбор състезатели с професионален договор.
Така че това ще бъде едно предимство на лицата, които подпишат професионален договор с първия отбор, няма да бъдат ограничени да вземат участие в тези срещи. Това е по темата за втори отбор. Ако имате въпроси, след това да продължим с другите промени. Така, следващите промени са наложени и продиктувани от бюджета на клуба. Разделяме се с някои треньори, други сами напускат. Дидо Желязков изяви желание да продължи своето развитие на друго място. Не е споменал къде, предполагаме, но няма и значение. Уважаваме това негово решение. Всеки има право на избор и за реализация. Така че говорихме с него, сам изяви желание да напусне школата и да отиде на друго място. На Янко Валканов договорът му с школата на Берое беше до 31 май, така че той е изтекал, не е прекратен, да го уточня. И се разделихме с Стефан Динев и Венелин Севриев. Защо с тях? Защото когато трябваше да направим този тежък избор, първото нещо, което взехме предвид е лицензите. Защото все пак този клуб участва в, има и лицензионни критерии, които трябва да изпълни и трябва да има треньори с лиценз А, с лиценз Б. Да, с необходимите критерии, които да изпълни. Те двамата не притежават валиден лиценз С, но който на този етап не важи пред лицензионната комисия. Тук специално за тях двамата, само ако може едно изречение да вмъкна. Изключително мъжкарско и достойно поведение от страна и на Стефан Динев, и на Веделин Севриев, за което просто искам да им благодаря и да ги поздравя, и те си знаят, че тази врата в никакъв случай не е затворена за тях. Така, да продължа със следващото нещо. Договорът на директор Джош Иван Цветанов изтече на 10 юни. И ние като ръководство решихме, че искаме да назначим директор Джош, трябва да предложим адекватно възнаграждение. А не само да назначим директор Джош, за да имаме. И за да предложим, когато и намерим бюджет, подобрим своя бюджет, тогава ще проведем конкурс, ще създадем профил на какъв директор на детско-юношеската школа иска клуба, ще се организира конкурс. Имаме идея да поканя хора от треньорската школа, които да са независими и да изразят своята позиция. Тогава всеки има право с необходимия лиценз, поне А, да се яви, да се подаде документите и наистина да изберем един директор, който ще въведе своите изисквания и ще може да взема своите решения. До тогава? До тогава сме направили следното разпределение по отговорности. Павел Димов, както и досега, спускаше методиката на възрастите младша и деца до деца родини 2010 година. А Трифон Панев ще, така да го наречем, отговорник на подготвителните групи до 2011, на който набор е треньор. Те досега изпълняваха тези задължения, като сега естествено сме им гласували повече отговорности и ние като ръководство заставаме зад тях, че това, което кажат като тренировъчен процес, ще трябва да се изпълнява. Така че те ще бъдат мини директори в тези възрасти. Сидер се е треньор на младежката лига, така че този отбор ни конфигурира в разпределението. Като пак казвам, че той е част от детско-юношеската школа. Ние междинен клуб, нито към първия отбор, нито към той се е към детско-юношеската школа, защото там ще участват юноши. Освен обаче на първи отбор, Сидър ще помага и на една от по-малки. Да, тогава вече по-конкретно мога да сега ще ви запозная кой на кой набор ще бъде треньор. На елитната група до 17 години треньор ще бъде Павел Димов, като на него помощник треньор ще му бъде Веселин Пенев. Веселин Пенев ще е треньор на 2007 година, които са младша възраст и ще участват за купата на БФС. На 2008 година децата, които са У15, старши треньор отново ще бъде Тодор Станев с помощник Павел Димов. На 2009 година и 2010 година треньор остава Дончо Атанасов. Кой ще му помага?
Няма да му помага. Ще му помага, ако се наложи някой. Както не помага никой на Веселин Пенев от 2007. 2011 на 2012 година треньор на двете възрасти ще бъде Трифон Панев. Като когато се събере по-голяма група деца, те ще се обединят в трета група и на нея треньор ще бъде Стилян Евтимов. Веселин Пенев продължава да бъде треньор и на 2013 година, като ако съберат повече деца, което е нашето желание, ние искаме да съберат повече деца, отново ще направим втори отбор и той ще бъде воден от Сизер Димитров. И на 2014 и 2015 година треньор ще бъде Стилян Евтимов на първите групи. И има едно ново момче, Белислав, което учи в Англия, Панайотов, който ще бъде на стаж една година при нас, изискват му го от университета, свърза се с нас, опита дали може да го направи. Ние му казахме, че нямаме нищо против и ще ни бъде полезен. Той ще се занимава с децата родени 2016 и с вторите групи, които са събрани на 2014 и 2015. Като той също ще прави анализи за треньорите, защото за това учи, ще им помага в анализите, ще прави тестирания на по-горни възрасти и на по-малките, но уточнявам, че на база на тези тестове няма да бъдат освобождавани деца. Това е за да се разбере както в училище входно ниво, входящо и изходящо, това ще бъде и в школата, защото за да не тръгнат въпроси на база на тези тестове ще бъдат ли освобождавани деца, не. Това е за да разберем какво е тяхното входящо ниво в началото на годината и какво е свършил треньора в края на годината. Като това ще му помогне за... По средата на годината... Това вече ще се го решат организационно. Аз няма да се занимавам с школата. На тези въпроси могат да ви отговарят, когато поканите на интервю треньорите от школата. Аз ви казах, кои са, за кои възрасти, за горните възрасти. Телефоните Павел Димов, на по-малките възрасти, Трифон Панев. На вратарите се остава Миро Радев. И кондиционният тренер, който се работи до сега, пак ще работи с децата. Проведохме среща с Радостин Георгиев, който е набор 2 и 3. Онзи ден имаше въпрос към него, вчера с родителя. Момчето има желание да запише Национална спортна академия. Ние им пожелаваме това да се случи. И направихме предложение да остане във втори отбор, като... Да не кажа втори вратар, той няма първи и втори, той ще се бори, но приоритет е в момента, бяхме честни и открити с него, за което той ни благодари. Алтънов, който е 2006 и представлява в момента интерес към първи отбор, тренира с тях. И в същото национален състезател е във възрастта си, като ще съчетава Радостин, освен задълженията си като вратар на втори отбор, ще помага и на Мирослав Радев да навлиза в треньорската професия, да съчетава учене в Национална спортна академия с обучителен стаж. Това е. Ако имате други въпроси? Това в телефоните. Да. Защо взехте такова решение? По силата на така наречения GDPR, телефоните са лични данни. Не беше ли вариантът, в смисъл ясно е, че опитвате да намерите деца? Не беше ли варианта, примерно, не знам, Фейсбук страницата на клуба и така нататък? Така, сега ще ви кажа защо телефоните, самите треньори изявиха това желание, защото последните седмици имаше сборни групи, направени Viber групи, в които настъпиха големи размествания на треньорите и те няма как да се свържат с всяко едно дете, за да бъде достъпно на родителя, за да не звънят, стигал се там, да звъняте на мен, за да улесним процеса. Треньорите изявиха желание да им бъдат записани телефоните в сайта, за да се свързват родителите директно с тях. Както на сайта е и телефона на преслужбата, има и други контакти. Телефона на преслужбата е нормално да бъде на сайта. Да, но това е в статията написано, за да се свържат. За улеснение. Това е пожелание, пожелание на самите треньори. Няма драма. Наистина да се избегне едно преподаване на телефона, отделно самите родители се свързват директно с тях, наистина това е тяхно желание. Вчера, точно при апостолитетата, те се говоричиха на отбратиска. Те помолиха? Помолиха. Относно телефоните, това и наистина... А мисля, че това е за улесняване на... Добре. Добре, благодаря. Друго? Няма добре. Друго здраве.